Докато приключи отстраняването на аварията, водата ще бъде спряна за Велико Търново, Шемшево, Леденик, Пушево, Беляковец, Самоводен Ебалван, Момин Сбор, Ново село, Малки Чифлик и Емен. Осигурено е осветление, ако се работи през нощта, и всичко това необходимо. Това, което ни уверяват и от ВиК дружеството, от всички, които ще участват в ремонта на основния водопровод, до края на денонощието най-късно ще бъде отстранено. Не е вярна информацията, че до понеделник няма да има вода. Абсолютно всякакви средства, които са необходими, са набавени. Надявам се, че както са ме уверили, до края на денонощието всичко ще приключи. Осигурени са 11 водоноски от Гражданска защита, от Общинското предприятие Зелени системи и от други организации, които ще бъдат поставени в кварталите, за да може гражданите да се снабдяват с вода за миене, допълни кмета Даниел Панов.